загрижа на всичкото, го знам. Няма.
Малко. Беги.
Айде, добре дошли гости. Айде на здраве. Другият път пак да дойдете. Пак ще дойдем. Да заколим още едно агне. Благодаря. Много хубава супата. Който ни еде супа, ще съжалява. Идеално. Кой не готви тая супа? Аз съм по супите. Загрижа на всичкото, го знам. Той да води взема. Аз не смея да се вторам, защото всичко е в програмата. Тук е под зоркото око. Да. Ей така, ей толкова горе-долу са. И лютички трябваше да взема. Малката Не, вичка. не е голяма. Смятай завчера. Беше толкова голяма. Няма да мога да я изпия. Аз ще шофирам надолу. Такова време. Той две сестри. Лакирани ногти имаме. Те си лечат. Ни трябваше да си крием и ногтите. Две сестри. Така е. Защото аз... Значи ние все пак добре се справим. Без малко. Аз зато изсипвам си колко да го Днеска изям. времето е за басейн. Басейн да има. Не, То е стана Всичко прекрасно. стана.